има над 60 роли в киното и театъра, спокойно може да бъде наречен цар на импровизациите. Днес ще го провокирам и ще разберем дали е така. Много ми е приятно да посрещна на кафе Теодор Елмазов. Добре дошъл! Като французите. Като французите, много се радвам, че си тук. Ти на хубава история от Франция ще ни разкажеш, която си позакъснял малко за едно място, но това по-късно. Заповядай. Да, но иначе като фотоапарат ще се снимаме ли? Да. Много ти благодаря, някой да е с фотоапарат, да не е с телефона сега. Знаеш ли, обичам... Това ми е нещо като хобби. И от известно време, където да отида, фотоапарата е с мен и си правя разни кадри, такива. Харесвам във фотографията мига. Улавяш нещо, което се случва в момента. Нали? Да, някак си се подреждат изведнъж облаци и ти казваш да. Штрак. Така снимах едни перести облаци. Оцветени в залязващото слънце беше осветило в червено и точно като крила някакви такива. Да. За съжаление, тогава ги снимах с телефона, защото бях с колелото и викам, ами сега? Да, те снимки с телефона, те или никога не са извадили, качеството не е добро и така, така. Да. Не са много добри, но няма не е значение. Лошо. Сега държиш техника добра в ръцете да. Си, така че дано да хващаш хубави неща. Ако искаш, можем да си направим една фотография така за... Ма как да не искам? Айде. Винаги искам. Добре. Добре. Айде. Какво трябва да направим сега? Нищо, нали, ще застанем... Хващаш моменти, трябва ли да позираме сега? Ще застанем един до друг. Я. Не, застани там. Добре. Застани. Така. Така. Така, ето, готови. А ти къде си? Идвам до тебе. Тичай. Почна ли да свети червената лампичка? Идвам. Гледане. Ай, закъснях. Готови? Штракнем. Браво. Виж сега дали е добре. Ами, мисля, че е добре. А, така. Да, това. Идеални. Ма браво, бе! Я виж колко хубаво е станало. Супер, браво. Ще ти изпратя после да си имаш за спомен. Кафе пиеш ли, Тео? Пия. Ето, това ще е чар. Казах, че ще провокирам тук за някакви импровизации, етюди. Чуда се, като сме на кафе, дали да не те започна още от сега нещо, да те помъча да направиш. Не знам дали знаеш, но аз по една или друга причина съм бил в кукления театър. Искаш ли захар? Чакай, че е много малка чашката. Ето. Искаш ли захар? Да. Дай ти захар. Не, я пи без захар. Примерно. Браво на теб. Куклините актьори, между другото, знам, че от нищо нещо могат да направят, но ти не си се отдал много на кукловодството. Аз никога, може би, една единствена възможност имах. Водих една заедно с един известен и на тебе колега Пламен Пеев. О, водихме Пламен. Куклата на Фрестон в Дон Кихот. И тя беше една изключително огромна кукла, някъде около 4 метра. Главата беше метър и нещо, да. Това беше много трудно. Просто ние отдолу с него... Някакъв зверски фитнес всеки ден. Ние сме, да, под една огромна пелерина. Аз държа ръцете, а той за мен държи основния кол, нали? И само... Дайте да изтрани, че не... И аз с ръцете правя... Тау, тау! Биехме се тогава с Къцила Фазанов, играеше Дон Кихот. И се получаваше много фантазно, защото изведнъж тези пропорции на куклата и на малкия човек, който вижда в едни улични артисти, нали, те са от една фиеста, изведнъж вижда Фрестон и се втурва да се бие с него. Беше много, много любопитно. Там имаше много фантазни моменти. Примерно, имаше един момент... Някой да вземе тази слушалка, че изгърмя, да? Имаше един момент, в който изведнъж една прекрасна балерина рязко се сменеше с Дулсинея. Аха. Тоест, той я вижда като балерина, а всъщност тя изглежда по друг начин. Нали? Такава. Какво искаш да... Ето там я оставих някой да я вземе. Така. И беше много хубаво. Там се случваха много интересни неща в този спектакъл. Как е Пламен, тъй като поздрави го от мен специално, наистина, но как и вие? Вашето приятелство остана май непокътнато през много години. Ами, учили сме заедно, бяхме в няколко театъра заедно с него. Да. Освен това, ние сме, може би, най-дългият театрален тандем. Наистина. Да. Винаги на разпределят, не знам защо, но винаги на разпределят по двойки. Примерно,
последните няколко неща, които правихме, пак така. Маргарита Младенова постави на Стефан Цанев процеса против богомилите, естествено. Аз съм палач, той пазач. И пиесата започваше с един диалог между тях и завършва с тях. Много интересно. Да го поздравиш от мене сега в какво репетираш, защото знам, че ти предстои премиера. Пак сме двойка с него. Тайни агенти от КГБ. На камерна сцена на Народния театър Валю Ганев поставя Теремин. Една много интересна пиеса на Петър Зеленка. Това е на изобретателя Лев Сергеевич Теремин, известен... О, изключителен. Това, примерно, той е изобретил висотомерите в самолетите, изобретил е алармите. Първите аларми, даже прави демонстрация в кабинета на Ленин. И там е била много смешна сцената, защото той отива с уреда, който представлява, който по-късно се превръща в този инструмент Теремин Вокс. Но в първоначално е, понеже променя полето, електрическите импулси, като влезе човешко тяло, като се намеси във вълната, то започва да издава звуци. Теремин Вокс, така ли? Теремин Вокс е инструмент, този уред, който първоначално е изобретил, е бил нещо като прадядото на алармата. Ето това е мой опит. Когато докараха този теремин, го изпрати автора на пиесата Петър Зеленка. Чакай сега, пак ми обясни, извинявай, аз като блондинка, кое е теремината, кое е инструмента, защото ти сега, си правиш нещо с гласа, с ръцете. Това е един шкаф, който се вижда, но всъщност вътре представлява едно такова нещо от лампи, съпротивления. И от едната страна има антена, а от другата страна има една тръба. С едната ръка ти модулираш силата на звука, а с другата свириш. Тоест, правиш... Като си месиш ръката и ако си добър, както би трябвало да станат колегите, които ще свирят на него... И всички ще се учите да свирите на теремин. Само главния, самия теремин ще има две изпълнения в пиесата и едното ще бъде в съпровод с пиано. Но Теремин е бил изключителен човек. Просто невероятен. На всичкото отгоре и двоен агент. КГБ. И ние с Томин играем двама агенти, които са на служба в специално създадената от Русия организация за търговия. Амторг се казва. Даже има такава сграда в Нью-Йорк. Огромна, запазена до днес. Където те са извършвали тази агентурна дейност, а той е пишел писма уш на баща си и ги пращал информация. И даже първата ни сцена започва така, ние влизаме при него и му даваме задачи. Даваме му фотоапарат, трябва да снимаш тези самолети. За нас са много интересни какви двигатели се монтират в тези самолети, спирачната система. Кога е премиерата? Премиерата трябва да бъде в края на май, 29 и 30 май. Интересен състав. Руси Чанев участва, Стефания Колева. Вие както разбрахте, разбрахме с Валю режисира. Николай, да, Валю Ганев прави постановката. Николай Гундеров прави отделни сцени. Да. Краси Балканов е сценограф. Много хубава сценография. Супер. Да, точно. Връщаш се в началото на миналия век. Много хубаво. И всичко това минава през личния му живот, през неговата драма, защото той е много драматично. Даже по едно време изчезва. Мисля, че го отвличат, отива в ГУЛАГ. Така, наказан, знаеш. Успех, Тео, стискам палци. Кажи обаче, ролите в театъра и киното там се вижда, че добре справяш. Ролите в личния живот, как върват там? Не върват много добре. Що бъде? Ами два брака, два развода, две деца. От всеки брак по едно дете. Да? Да. Колко много си взел от живота. Но пораснаха. Даже по-големия ме направи дядо.